аплодирате, не чакайте после те вас. Освен това, нито една матка няма да излезе с вас, ако вие сега не проявите някаква солидарност. Така че, трето място, БВ, аплодисменти! Браво, момчета! Браво! Както всички виждате, получават и медалчета. Надяваме се, че ще получат все пак и тези, които са свободни и по една друга целувка от момичетата на Джим Бим, които ги подкрепяха през цялото време. Извинявайте, за секунда ще ви оставя, защото... Лекаря тук ли? Защото искам да се снимам с момчетата. Разбрахме, че сте трети, дайте сега да разберем кой е втори.